Заведените остават затворени до 31 януари, а детските градини и яслите ще отворят на 4 януари, съобщи министърът на здравеопазването, професор доктор Костадин Ангелов. Считаме, че тези мерки ще продължат да дават ефекта, който ние търсим. Още за мерките след секунди в новините. Предотвратиха трагедия в Русенско. Пожарникари спряха течен газ от цистерна на гарата в Борово. Разминахме ли се с нов инцидент, като в Хитрино? Китайската космическа капсула Чанъе-5 успешно се приземи на Земята след мисия до Луната. Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Противоепидемичните мерки ще бъдат удължени до 31 януари 2021 година. Това обявиха на брифинг щабът и кабинета. Заболеваемостта и процентът положителни тестове намаляват, но все още недостатъчно, обясни здравният министър. Повече по темата ще разберем сега от Александър Марков. Добър ден. Здравейте! Противоепидемичните мерки да останат в сила до 31 януари до година. Това обсъдиха министър-председателя Бойко Борисов и Националния оперативен щаб, както вече стана ясно. Причината е, че заболеваемостта в България пада, но не с достатъчни темпове. Всички мерки ще останат същите, с 4 големи изключения, а именно те са следните. От 4 януари учениците от 1 до 4 клас ще започнат да посещават училище, тъй като се нуждаят от педагогически надзор и подкрепа. От 1 януари ще отворят детските градини и яслите. От 1 януари също така ще отворят галерии, музеи, кина, както и театрите, които не са затваряни, като те ще работят при капацитет от 30% и през седалка. И не на последно място ще се разреши местата за хранене в хотелите да могат да работят с до 50% заетост само за гости на хотели за веден вечерен час до 22 часа. Това, което стана ясно на брифинга на щаба, е, че особено зорко и строго ще се следи дали тези мерки се спазват в големите търговски, хранителни и нехранителни вериги, където имаше нарушения. Ще продължат и мерките за подкрепа на икономиката, като от понеделник ще заработи специалния модул през сайта на Националната агенция за приходите, където работодателите ще могат да кандидатстват за специалните мерки в подкрепа на фирмите, разработени съвместно с приходната агенция. Вижте още. България остава на второ място по смъртност в Европейския съюз и на първо на Балканите. 438 на 100 000 е заболеваемостта у нас за последните две седмици. По този показател вече сме 14-ти в Европейския съюз и 3-ти на Балканите. Има основания за оптимизъм, но много плах, много начален. Да, има сериозен оптимизъм в това, което се случва, но той е недостатъчен. Особено по отношение на смъртните случаи, по отношение на заетите реанимационни легла. Затова предложението на здравните власти е ресторанти, нощни заведения, спортни зали и магазини в моловете да останат затворени до 31 януари. Считаме, че тези мерки ще продължат да дават ефекта, който ние търсим. Изключение ще има за ресторантите в хотелите. Те ще могат да работят от 22 декември до 22 часа при 50% заетост на местата. Има зимни курорти. На тези места хората могат да отидат, могат да дишат въздух, има природа. Могат да се отделят от затворените в къщи постоянно апартаменти, жилища. Възможността за хранене трябва да бъде осигурена. Здравните власти ще следят стриктно за спазване на мерките. Ще видите цялата сила на държавата. Ще се намесваме много ясно и категорично. От 1 януари отварят театри, кина и музеи. След коледната ваканция ще заработят детските градини и яслите, а в училищата се връщат учениците от 1 до 4 клас. Родителите имат възможност, ако решат, да задържат децата си вкъщи, като подадат заявление за обучение в електронна среда от разстояние. До момента са подадени около 1000 такива заявления. Правилото ще важи и за детските градини. От 1 януари служителите в неплатен отпуск заради мерките ще получават по-голямо обезщетение по мярката Запазиме. В момента то е 24 лева на ден. Вече имаме достатъчно време и възможност да го направим 75% от осигурителния доход. Това ще бъде обезщетението, което ще получат хората от 1 до 31 януари.
Възможно е още в края на годината да започне имунизацията срещу COVID-19, каза главният държавен здравен инспектор, а председателят на Националния оперативен щаб призова всички българи да се вакцинират. И накрая данните за последното денонощие. Направени са 6113 PCR теста, 1959 са положителните или 32%. Благодаря ти, Александър Марков, за решенията на кабинета и Националния оперативен щаб. Задълбочава се кризата в Белодробната болница в Велико Търново. В началото на новата година има реална опасност тя да затвори врати заради липсата на лекари и медицински персонал. Какви са вариантите за справяне с ситуацията? Въпрос към репортера ни Мирела Дончева. Добър ден! Добър ден! Повече от седмица директорът на Белодробната болница в Велико Търново пише писма до всички институции и търси подкрепа за овладяване на ситуацията. На няколко пъти, дори от ефира на БНТ, бяха отправени призиви към студенти, специализанти, доброволци и лекари от цялата страна за помощ. До този момент обаче резултат няма. А причината за тази ситуация е сериозният брой на заразени медици, които работят тук и в момента са в продължителен болничен, както и сериозният брой на подадени молби за предизвестие. Ако не се намерят лекари, които да поемат дежурствата тук, буквално в началото на новата година, на работа ще останат само директорът на болницата и още един лекар. И то при положение, че и те са здрави. За да се справят с кризата, от ръководството на болницата обявиха и допълнително възнаграждение за лекарите, които приемат да поемат дежурствата тук и са готови да заплатят 95 лева за дневна и 120 лева за нощна смяна. До този момент обаче и на този призив няма специалисти, които да са се отзовали. Вижте още подробности в следващия репортаж. Последните месеци Белодробната болница в Велико Търново поема сериозна част от пациентите с коронавирус в областта. Силите на медиците са на изчерпване. Все по-трудно е попълването на графика. Заради болните им колеги се налага хората, които са на работа, да поемат двойни смени. Това е и основната причина немалка част от тях да подадат предизвестие за напускане. Към момента има входираните предизвестия от лекари. Имаме двама лекари, които са в дълъг болничен. Това ще доведе до невъзможност на покриване на графици и фактически до неизпълнение на медицински стандарти. Към момента 18 от 21 легла за лечение на пациенти с коронавирус са заети. От ръководството на болницата търсят спешна помощ, за да продължат работа. Призива ми е към по всички звена и сестри, и лекари да заповядат в тази болница, ако могат да дадат някакъв принос с труда си. Бърнали сме се към Български лекарски съюз с молба лекарите, които са в доболнична помощ, да съдействат, ако имат възможност да дават дежурства при нас. Отправили сме призиви към лекарите, които са от други лечебни заведения. Въпреки усилията на ръководството, за сега единственият доброволец в болницата е училищен фелшер, пренасочен от кмета на община Велико Търново. Трагедия с изтичане на газ от цистерна беше предотвратена тази нощ на железопътната гара в град Борово. Машинистът на композицията забелязал изтичане на газ и сигнализирал на спешния телефон 112. Полиция, пожарна и местна власт са пристигнали веднага на място и са успели да спрат теча, а хората, които живеят в района, са били евакуирани. Товарният влак е пътувал от Румъния за Костинброд с 12 цистерни с пропан-бутан. От едната се е разнасяла миризма на газ. Пристигналите огнеборци веднага са обезопасили мястото, а главен инспектор Свилен Рачев с риск за живота си успял да затвори крана на цистерната. Композицията е изтеглена на страничен коловоз. Било е прекъснато захранването на електропреносната мрежа в района, а кръстовищата, които водят към гарата, блокирани. Движението на влаковете също е било спряно. ЖП гарата се намира в центъра на града. Близо 300 души, които живеят наблизо, са били евакуирани от домовете си. Част от тях са били откарани с автобуси извън града, а други настанени в социален център или при роднини. Хората са преживели истински стрес. Като разбрах тази сутрин, почнах, не знам, по места на помислих веднага за хитрено. И на момчето ни има зима.
Аз с бастуни съм. Не мога да вървя. Има да не са някъде и тази започна евакуацията. Хитрено, не е забравено все още. Всички хора преха веднага призива за евакуация. Изключително много самите те ни помогнаха да свършим и ние нашите задължения. Бяха евакуирани. След това пристигнаха екипи на фирмата превозвач. Установиха, че всичко е наред и влака продължи. Малко преди полунощ ситуацията на гара Борово е била овладяна. Влаковата композиция отпътувала към Горна Оряховица, а евакуираните хора са се прибрали от дома. Товарът е собственост на фирма Газтрейд. Фирмата все още не е излязла с официална позиция за инцидента, а фирмата превозвач е БДЖ. А в София столичното метро спря да се движи тази сутрин. Така, за няколко минути пътниците останаха в мотрисите в тунела преди станция стадион Васил Левски при наполовина загасени светлини. Причината е проблем с захранването, уточни за Българската национална телевизия директорът на столичния метрополитен инженер Стоян Братоев. Причините за спирането предстои да се изяснят. Ами не знам, както пътувахме, така още от метростанция Геме Димитров се усети, че има някакъв проблем. Влака то спираше, то тръгваше, даже в един момент имаше леко връщане назад. И вече между метростанция Жулио Кюри и стадион Васил Левски спряхме в тунела, постояхме известно време, след което светлините наполовина изгаснаха. След малко ватмана съобщи по уредбата, че поради технически проблем ще престоим в тунела за неустановено време. Постояхме още малко, влака потегли, пак се движеше сравнително така ненормално. И успяхме да се доберем до метростанция Васил Левски, на която аз слязох от тук нататък. Не знам как е продължило пътуването за останалите пътници. Побой над 13-годишно момиче в Пловдив. Агресивното нападение е било извършено от ученички, с които тя е имала уговорена среща. Случаят се разследва от полицията по указания, дадени от районната прокуратура. Клип заснет от други деца. Свидетели на случващото се разпространиха и с социалните мрежи, а умишлено няма да ви покажем кадрите с насилие. Каква е причината за конфликта и какво е състоянието на пострадалото момиче? Включваме сега от Пловдив Димитър Димитров. Здравейте! Сигналът е подаден от майката на 13-годишното момиче. При разговора с полицаите ученичката е обяснила, че са си уговорили среща вчера с 11 на нейни приятели. Среща, която се е състояла точно тук, в непосредствена близост до професионалната гимназия по механотехника. Когато компанията се събрала, възникнал и спор, който прераснал в междуличностен конфликт. Две 14-годишни момичета, които са установени, които са от различни училища в Пловдив, се нахвърлили върху своята съученичка с юмруци и с ритници. Състоянието на момичето е добро, но други момчета и момичета, които са участвали в компанията, са заснели и клипове с своите мобилни телефони. В регионалното управление по образованието обясниха, че са научили от нашия екип за инцидента и след указанията от районната прокуратура ще вземат решения на педагогически съвети в училищата, където учат момичетата. Чуйте още. Нямам представа какво е провокирало това поведение от тези ученици, но в някаква степен те не са на училище от края на октомври физически. Това, което успяхме да научим още е, че прякора на едно от момичетата е бокса. Отново в социалните медии на въпрос защо я набихте, отговора бил, защото и много и знае устата. Проверката по случая продължава. Благодаря ти, Димитър Димитров, за побоя на 13-годишно момиче в Пловдив. Делото за домашно насилие между Кристина Дукова и Георги Трайков, родители на двете убити деца в Сандански, беше отложено за 12 януари. Съдът се мотивира, че има нужда от събиране на още доказателства и разпити на свидетели. Кристина остава в следствения арест на Благоевград. До края на седмицата се очаква да излезе и психиатричната експертиза, която да даде яснота дали майката на убитите деца ще остане в ареста или ще бъде преместена в психиатрична клиника. Съда е в правото си за разкриване на обективната истина да изиска възможно всички
доказателства, с които е установено, че към този момент са налични, поради което съдията изиска да се установят двамата полицейски служители, отзовали се на позвъняването за семейен скандал от телефон 112 и какви действия са извършени на място и да бъдат разпитани като трети незаинтересовани лица. Министерският съвет ще може да променя датата за преброяването на населението заради епидемичната обстановка. Това решиха депутатите предвид одобреното със закон преброяване за следващата година. Какво ще гласува днес Народното събрание? Ще ни каже сега Деси Маркова. Добър ден! Добър ден! Първо да ви кажа за това, че Министерски съвет наистина ще има възможност за следващата година да промени датата за преброяването, защото по закон то е заложено между 22 януари и 15 февруари. Мотивът им е епидемичната обстановка и невъзможността сега около 30 000 души да влезат по домовете на хората, за да извършат това преброяване. От БСП се възпротивиха за това, че парламентът абдикира от задължението си то да промени тези срокове. Казаха, че биха могли да го направят след като видят как се развива епидемичната обстановка. От ГЕРБ казаха, че това в момента е щекотлива тема и че наистина трябва да се даде без никакво задкулисие възможността на Министерски съвет да променя тези дати. Чуйте ги. Има логика в това да не се бърза и да не се направи преброяването веднага на 22 януари. Но това не може да става, разтоварвайки се просто от отговорност и давайки на Министерския съвет възможността да решава. Този проблем от съществено значение трябваше да бъде решен в пленарна зала и със закон, така както е направено през март 2019 година. Още повече, че този дебат би бил полезен, тъй като има и други проблеми с преброяването. По начина на набиране на доброволци, начина на набиране на хора, които да го правят и така нататък. Отново казвам, въпрос от национално значение, от който парламента не може просто да абдикира. Много ме съмнява, че след 2-3-4 седмици, кой знае колко обстановката ще е променена, така че ние да фиксираме някаква дата в парламента, която да се окаже после недостатъчно целесообразна. Ние сме дали възможността, както и по много други теми, Министерския съвет да има тази възможност, ако прецени за целесообразно да направи тази, да обяви друга дата за започване на преброяването. И няма никаква задкулисност в това наше предложение. Напротив, то е обосновано единствено и само от целесообразността. Самите вие разбирате колко абсурдно, извинявам се, на 22-ри да започваме от такова преброяване и 30 000 души да тръгнат по домовете на хората. Не виждаме проблем в това Министерски съвет да реши кога да е датата, без значение кой Министерски съвет ще бъде. Дали ще е този, дали ще е следващ Министерски съвет, за да може да се даде наистина възможност да се реагира в тази сложна ситуация. Освен това, парламентът реши и направи промени в закона за радиото и телевизията, за да се уеднакви с европейска директива. Така телевизиите и доставчиците на медийни услуги ще трябва да направят достъпни информацията си за хора с увреден слух или увредено зрение. Освен това, парламентът ратифицира днес споразумение за заем между Европейския съюз и България в размер на до 511 милиона евро, с което да се компенсират социално-економическите мерки срещу пандемията COVID-19. Даси Маркова с новините от Народното събрание. Повишеното потребление с около 30% на топлинната енергия през ноември 2020 в сравнение с същия месец на миналата година е основно заради по-студеното време. Това коментира в студиото на Денят започва медийният съветник на Топлофикация София Вирджиния Калчева. Индивидуалното потребление на почти всички абонати ще стане ясно в края на отоплителния сезон. Възможност за разсрочване на текущите сметки няма, но в рамките на сезона не текат лихви по тях. Това допълниха от дружеството. Ето и другата причина за отчетеното повишено потребление. И не на последно място, един много важен фактор е това, че много от хората преминаха на работа от домашна среда, както и учениците преминаха в така наречения електронен или дистанционен тип на обучение. Сигурно си спомнят нашите зрители, на 28 октомври още преминаха гимназиалните класове, поетапно през ноември се присъединиха и останалите класове. От света. Френският президент Еманюел Макрон е заразен с COVID-19. От Елисейския дворец съобщават, че той си е направил тест, след като е почувствал леки симптоми. Макрон ще остане под карантина, но ще продължава да изпълнява задълженията си.
Страните от Европейския съюз вероятно ще започнат вакцинацията срещу COVID-19 едновременно, веднага, щом Европейската агенция за лекарствата разреши употребата на разработката на Pfizer и BioNTech. По настояване на германското европредседателство, решението трябва да стане ясно седмица по-рано, на 21 декември вместо на 29. Франция и Германия са сред държавите, които планират преди края на годината да са вакцинирали най-застрашените от вируса граждани. Германия ще започне масова вакцинация срещу COVID-19 в рамките на 24 до 72 часа, след като препаратът на Pfizer и BioNTech бъде одобрен за употреба в Европейския съюз. Вероятно това ще стане на 27 декември. Здравният министър уточни, че първо ще бъдат вакцинирани обитателите на старческите домове и другите най-застрашени групи. Ваксината е доброволна и безплатна. Ако има хора, които не искат да се вакцинират, то те трябва да знаят, че не планираме ваксините да бъдат задължителни. Ако те се окажат 40, 50, 60% от населението, ще се наложи да продължим да носим маски още дълго време, защото не мисля, че е реалистично да придобием стаден имунитет. Меркел влезе в задълчен спор с депутат от крайно дясната алтернатива за Германия, който заяви, че ваксината може да доведе до генни модификации в човешкия организъм. Според нея, разпространяването на неверни твърдение е опасно. От вчера в страната са в сила по-строги мерки срещу вируса, които ще важат най-рано до 10 януари. През последната седмица на декември ще започне вакцинацията и във Франция. Първо това ще стане възможно за най-уязвимите групи, възрастните хора и медиците. Първата фаза на вакцинацията ще продължи между 6 и 8 седмици, в рамките на които хората ще получат по 2 дози от препарата. Очаква се хората, които не са от най-рисковите групи, да получат достъп до препарата в края на пролета. А в Съединените щати в рамките на следващото денонощие трябва да стане ясно дали и ваксината на Модерна ще бъде одобрена. От понеделник там тече масова имунизация с препарата на Pfizer и BioNTech. Руският президент Владимир Путин провежда ежегодната си пресконференция, която журналистите наричат голямата пресконференция. На нея Путин отговаря на въпроси на руснаци от различни области от живота. Тази година заради пандемията от коронавирус тя преминава чрез видеоконферентна връзка с елементи на пряка линия. Президентът се намира в резиденцията си в Ново Огарьово и вижда и чува задаващия въпроса. А въпросите са събрани чрез специален сайт. На пресконференцията са акредитирани 774 журналисти. Очаква се тя да продължи поне 3 часа. Лоша ли беше годината или имаше нещо хубаво? Беше първият въпрос към президента на Русия. Годината е като времето. То може да е хубаво и лошо. Има и плюсове, има и минуси. Разбира се, тази година е свързана с проблема, който е пред всички. Това е пандемията. Но това въжи и за целия свят. Този проблем сложи отпечатък върху всички страни от нашия живот. Затваряне, съкращаване на производството, на работни места, падане на доходите. Но можем уверено да кажем, че посрещнахме този проблем достойно. Китайската космическа капсула Чанъя 5 успешно се приземи на Земята след мисия до Луната. Апаратът имаше задачата да донесе 2 кг лунни проби и след 23 дни в космоса тази сутрин се приземи в Монголия. Китай е едва третата държава в света след Съединените американски щати и Съветския съюз, която е донесла материали от Луната. За последно, проби от нашия спътник са взимани през 70-те години на миналия век. Над 60 милиона американци се готвят за най-голямата снежна буря от десетилетия насам. От Колорадо до Мейн предупреждение за опасно лошо време и навявания е в сила за 14 щата. Очаква се снежната покривка да надхвърли 60 сантиметра. Кметът на Нью-Йорк Бил де Блазио призова гражданите да си останат по домовете. Лошото време вече стана причина за затваряне на ключови пътни артерии. На места е спряно и електричеството. Връщаме се у нас. Днес се открива ски сезонът в Банско. Заради изварената обстановка, за разлика от предишни години, няма да има организирани мероприятия. 7 от общо 17-те писти са отворени, а всички съоръжения работят. От фирмата концесионар на ски зоната казаха, че условията са отлични, като има предимство естествен сняг. По високите части на Пирин снежната покривка е между 80 см и метър. Във всяка кабинка на лифта ще може да има до 8 души. Машината ще се дезинфекцира, а при влизането им
Прозорците ще бъдат отворени. До 10 души могат да бъдат групите на ски училищата, като температурата на всеки един от тях ще се мери преди началото на урока. Два бара ще работят, но туристите няма да влизат в помещенията, а ще консумират напитките си на открито. За трета година в Софийското село Лозен се провежда благотворителната инициатива Лозенската коледа. Средства, хранителни продукти, дрехи и играчки се събират от няколко месеца и складът вече е пълен с дарения, които ще бъдат разделени на нуждаещите се. От какво още имат нужда от сдружението Лозен помага, за да изпълнят мисията и тази година, ще ни каже сега Карина Караньотова. Добър ден! Здравейте! По принцип благотворителната инициатива Лозенската коледа се провежда с голям концерт, но тази година, знаете, заради коронавируса той не може да се проведе. Затова организаторите на инициативата събират даренията си тук в двора, на личната си къща, в ето тази малка къщичка отзад. Виждате, тя вече е пълна с дарения, но те имат нужда от още неща, за да допълнат пакетите, които през следващите дни ще бъдат разпределени, а след това на Коледа и дарени. От какво ще имат нужда, ще ни каже Габи. Здравей! Здравейте! Имаме нужда от хранителни продукти от първа необходимост, които ще бъдат раздадени на самата Коледа, и който желая да се включи е добре дошъл в нашата кауза, понеже наистина имаме нужда още, за да запълним бройката необходими пакети. Кажем адреса? Село Лозен, Маркова ливада, номер 10. Благодаря. Всеки, който може да се включи в инициативата, разбрахте, имате още няколко дни да го направите. Карина Караньотова за благотворителната инициатива Лозенската коледа. Още проверена актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!